В студиото са Ани Бонева, която успя да осъди Министерството на здравеопазването, и доктор Стойчо Кацаров от Центъра за защита на правата в здравеопазването. Здравейте. Добро утро. Чуха се в последно време гласове, че е възможно отново финансирането на лекарствата за хора с онкологични заболявания да преминат в външен фонд държавен или отново към Министерството на здравеопазването. Те сега се плащат от касата. И как се чувства един човек с такава тежка диагноза, който не знае утре откъде ще си получава лекарствата, и дали, защото дълги години имаше такива проблеми, и дали изобщо ще има възможност да си вземе лекарства или ще му ги забавят пак? Как живее един човек с тая тежка диагноза, чувайки тези неща? Трудно. Трудно и объркано. Поради няколко причини. Хаос, симулация за някаква работа, резултат безхаберие, и най-големите опасения са, че делата срещу Министерството отново ще започнат в пълна сила. А имаше много, между другото, преди години. Да. И то почти всеки, който заведе, спечели делото си, просто защото... Да, няма загубено дело срещу Министерството, и винаги решението на съда, мога да цитирам дословно, беше липса на схема, организираност, как беше? Безотговорно отношение, бездействие на министъра, липса на схема, изпълнение, разпределение и доставка на животоспасяващи лекарства. Когато обаче тази битка е лична и човек всъщност има доста по-важна битка в живота си, на вас какво ви отне ходенето в съда? Не говорим и за финансовите разходи, които сте направили. Какво ви отне това ходене в съда? Проблемът е, че битката не е само срещу за живот да се бори човек, защото битката е жестока. Защото се бориш на няколко фронта едновременно. Веднъж срещу системата, срещу Министерството и чиновническо бездушие, за лекарства, за право на лекарства. Лекарите остават с вързани ръце в болниците, защото те няма как да ти дадат медикамент, който липсва. Схемата, когато не е изработена или всъщност работи погрешно и вредно, поставя и пациента, и лекаря в ситуация, която никой не иска да бъде. Аз познавам хора, които в опит да спасят живота си вкарват незаконно лекарства от чужбина, за да могат да продължат лечението си. Тази схема не е спряла да действа. Да, просто защото очевидно постоянно проблеми има. Доктор Кацарски, 30 милиона преразход направила касата, Кацаров, заради лекарства на онкоболните. Това каза 2 дни преди да го уволнят доктор Пламен Цеков. И това е само средата на годината. И той предложи да бъде съставен такъв отделен фонд само за най-скъпите лекарства за онкологични заболявания. Толкова горещ картоф ли е това? Защо години наред се прехвърля това перо от институция в институция? Не е горещ картоф. Има много интереси. Сега това с 30 милиона преразход е спекулация. Преразход спрямо какво? Спрямо това, което ти си заложил като прогноза. Но ако ти си занижил прогнозата, то ти си записал този преразход още когато си приемал бюджет. Бюджетът за тези лекарства за 2013 година беше определен на 90 милиона, при положение, че предишната година са похарчени 130. Няма как да не влезеш в такъв Тогава преразход. прогнозните са били 57,5. Да, затова казвам, че това е една спекулация. Сега, важно е да кажем тук няколко неща. Първо, лекарствата бяха в Министерството на здравеопазването и то провеждаше ежегодни търгове до 2010 година. България беше единствената страна в Европейския съюз, която правеше такива процедури. Слава Богу, вече не сме такава държава. Говорим за централизирани търгове, купува се масово на килограм. Резултатът от тези търгове беше да няма лекарства. Значи, данните какво сочат сега, когато може да сравним с новата ситуация, в която здравната каса плаща? 60% от онкоболните са получавали лекарствата си, когато се провеждаше такава централизирана процедура, 40% не са си получавали лекарствата. По едно от делата, които нашия център води,
в съда вече са тези данни, обективни данни, се оказа, че за един от медикаментите само 10% от болните са получили своевременно този медикамент. Само 10% от всички пациенти. Резултат, делото се води заради централизираната процедура, която беше в Министерството на здравеопазването. Това, което със сигурност може да се каже, ако лекарствата се прехвърлят в Министерството на здравеопазването, от сега мога да обещая на Министерството, десетки, може би стотици съдебни дела заради не получили своевременно лекарство от болни с онкологични заболявания. Ако бъде прехвърлено финансирането в отделен държавен фонд, това няма ли да означава, че фонда ще има лимит и когато този лимит се изчерпва, няма да може да бъде дофинансиран, както прави Касата, очевидно, в поредна година? Винаги е имало лимит. Ето миналата година Касата, която е предвиждала 57,5 милиона, това е бил лимит, е похарчила 130 в последствие. Какво е предвидила, питам аз? Сега да видим. Има една много голяма разлика. Когато провеждаш търг, централизиран търг, както беше в Министерството на здравеопазването, ти договаряш лекарства до определена сума, каквато ти е заложена в бюджета. Ако трябва да увеличиш броя на лекарства, които са необходими за доставка, трябва да проведеш нов търг. Няма друг начин. Здравната каса, понеже не провежда търг, ако се увеличи броя, тя просто нарушава предварителния си бюджет, но тя изплаща всички лекарства, които са предписани. Това е голямата разлика. И ако разходите на здравната каса са се увеличили в сравнение с тези на Министерството, то не е само защото лекарствата са поскъпнали, а преди всичко, защото много повече болни получиха достъп до лекарства. За интереси споменахте в началото. Ако Министерството на здравеопазването иска да спести лекарства, то не може да ги спести от ниска цена. То ще ги спести, като ограничи броя на хората, които ще ги получат. Защо? За това няма загубено дело. Да. Защо? Защото всички лекарства, за които говорим, са своего рода монополисти. Това са оригинални продукти, които нямат аналози. Тоест, ти провеждаш търг с един участник. Единственият начин да спести средства, ако намалиш количеството. И губиш време. А цената няма да я намалиш. Добре, опита на държавата да намали цените очевидно се провали. Насреща си получи заплахи, че медикаменти ще бъдат оттеглени от пазара. Те се оттеглиха доста голяма част от медикаменти. При онколекарствата има ли такива? Да. Заради загуба на интерес към пазара в България? Разбира се. Много болни с различни видове рак си взимат лекарства отвън и си ги носят тук в болницата да им се... Ние в момента водим такова дело в нашия център за лекарства като петфлуорурацил и други, които от август месец миналата година няма доставка. Хората ходят в Гърция и в Турция си купуват и да си ги... Една от причините е тази, но ще бъде неправилно, ако кажем, че нещата не бива въобще да се променят. Има нещо, което може да направи държавата, за да подобри лекарствоснабдяването, включително и да намали цените, разходите си за онколекарства. То е да промени процедурата така, че да не се налага болниците да правят търгове за лекарства. Защото ситуацията в момента е абсурдна. Здравната каса и производителите на лекарства договарят някакви цени. Отделно и независимо от тях, болниците с дистрибуторите, други двама, нищо общо с първите двама, правят търгове и се договарят други цени. Това е абсурдна ситуация. Нека здравната каса да си договори тези цени и да си плаща на производителите и да не стават тези глупости с договорки. Това ли имахте предвид, като казахте в началото, че много интереси има? Това е едно... Всъщност много страни са... Не, това е едно от нещата, които имах предвид. Защо се е стигнало до тази абсурдна ситуация, нали, която човешката логика не може да си обясни какъв е смисъл от това? За да може, то не е направено от глупост, а е направено за да може дистрибутори също да влязат в тази верига, иначе те нямат място. И това има предвид, като говоря. Вероятно. Да, точно. Добре, и на фона на цялото това нещо, идва новия министър на здравеопазването доктор Таня Андреева и започва с либерализиране на забраната за пушене. Минава през кадрови промени в министерството. Сега има кадрови промени и по болниците и в онкологичната болница. В частност, Хасковската болница се дигнаха на протест също лекарите. Това ли е основният приоритет на здравното министерство в момента? Аз не искам да го коментирам. Аз ще го коментирам, защо? Аз не искам. Според мен това въобще не са приоритети. Важните неща, някои от нещата, които споменахме за лекарства, са важни и те трябва да бъдат водещи. Второ,
много бързо се забравиха обещанията от предизборната кампания за това, че ще бъдат незабавно премахнати лимитите за болниците, че ще бъдат премахнати регулативните стандарти в извънболничната помощ, защото ограничават, отнемат правото на човек на достъп до медицинска помощ. След изборите, след като се състави правителство, изведнъж тези неща се забравиха и никой не говори. Тръгнахме да сменят управител на здравната каса, на болници, но забравихме, че обещахме да махнем лимитите. И важни неща. Много важни неща. Да не говорим при онкологичните заболявания, за скрининга, за профилактиката, за обучението на хората. Има една програма, която стартира 2009, спри и се прегледа и почти 20 милиона там. Тя не работи тази програма. За какво са дадени 20 милиона в тази програма? Има ли реално прегледани хора? Тече ли скрининг? С това да завършим. Значи скрининга, който тече, се организира от Центъра за защита правата в здравеопазването и вчера приключихме с Неделино. Спри се прегледа и не действа и хората няма как да се преглеждат по тази програма. Хората, които биват прегледани от доктор Младенов, по общините вървят по график. Сега предстои Търновско и Разградско този уикенд. И понеже аз съм винаги там и следя нещата винаги, говоря с хората там, мога да ви гарантирам и да се подпиша където кажете дали някаква програма действа. Добре, благодаря ви за този разговор и на двамата. След малко